И здравей, фенове на GameBG, аз съм Антоан Христов и тук ще почнем една нова поредица, която не е игра, а нещо свързано с игра. Ние ще разглеждаме игри и можем да ги коментираме, може да коментирам в коментарите, аз ще коментирам самата игра. И първата игра съм решил да е FIFA 14. Една от най-големите игри FIFA, толкова много поредици има 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7... Извинете, и да не казвам, една много хубава игра, поне според Nintendo DS, мисля, че я има играта. Оп, чакайте, Nintendo DS мисля, че я има играта. За какви други конзоли, за някакви я има ли я? Еми, за друга конзола не се сещам. Ако нещо има, поправете ме. Това на мен ми е любимата игра. FIFA 14. Просто уникална. Уникално се вижда. Уникално качество. Някой казва, че PES е по-добър, но за мен FIFA е по-добре. В FIFA има много лиги. Не мога да ги кажа всичките, но мога да изброя, че има испански лиги, не само първата лига, където са най-добрите отбори, италианска, английска, френска, германска, австрийска, турска, гръцка, какво друго, национални отбори, Холандия, Португалия, Австрия, а не аз Австрия я казах. И други, Сърбия, Румъния, Португалия казах, Италия казах, Испания казах, Русия и така нататък. Над 20 лиги може да си играе кариера на конзоли. Но Ultimate Team мисля, че може само на компютър. Ultimate Team, какво е Ultimate Team, ще питате. Ultimate Team е, изграваш си собствен състав с собствени футболисти. Може да са бронз, даймонд, голд. Има и CV, които не знам, платинен или се наричат, които са с звездите, стари футболисти. Простете, Ванката, новия член на екипа, може да снима и на FIFA Ultimate Team. Той има много добър отбор, приготвен. Също хубаво на FIFA е, че за мен е реалистична. Разполага с най-добрите футболисти. Тук виждате Меси, Бел Меси е рекламното лице на тази година на FIFA. Той навсякъде го има. И така, FIFA просто е качество. Качество е над другите игри. Вижте колко многобройни схеми, футболисти. В Ultimate Team има и екипи, стадиони, треньори, многобройни неща. Ето, виждате FIFA 14 колко по-добре от преди. Вижте Меси сега, напълно по-реалистичен от FIFA 13. Просто няма какво да коментирам. Най-добрите играчи са в тази FIFA. Не Champions League не може сега, като е световно първенство, може да се почне и световно първенство. Между другото има и нова игра FIFA World Cup, мисля, че сега ще, ако не, простете ми, че съм грешил. И като цяло, какво да кажа, FIFA си е FIFA, играта е прекрасна, просто разполагаш. Може да си почнеш собствен играч да си и да ти само да играш на тебе, ти подават е тук, например, формиране, може да си го направиш какъвто искаш да е, мускулес да е, по-дебел, такива неща. Ето, може да правите трансфери, да давате оферти, да нацаквате, да продавате. Като има една малка разлика в FIFA 14 Ultimate Team, при продаването там е доста по-ефтино, отколкото там, защото след мен се печелят и по-малко пари в Ultimate Team. Така, ето, мачове, може и да си направите и българска версия. Има такива хракове, Черноморец, ЦСКА тук ви излизат. И ето един перфектен, ама много силен отбор от FIFA Ultimate Team. Както виждате, Едисон Кавани, мисля, това е Лихтенштайнер, този не съм му забравил името, и този също, това не знам кой е, това е Маркети. Някой не ги познавам добре. Е, тук е, това е перфектен тим. Роналдо.
Ибрахимович, Меси, Иньест, Шави, Рибери, Лам, Рамос, Нуар, Силва, Алвеш. Вижте какъв тим, вижте каква сила. То, това е хубавото на FIFA. И както така, както ви казвам, за мен FIFA, това ми е любимата игра. И затова реших точно тя да бъде първата от поредицата да разгледаме. Ще има и втори епизод много скоро. Мисля, че ще ги кача и двата едновременно. Сега след малко ще го направя. И така, и това беше от този епизод FIFA. Да разгледаме първи епизод, но да разгледаме. Благодарим ви, че бяхте с нас и до следващия път.